В този апартамент в квартал Бургас. В този апартамент в квартал Победа живеят близнаците Сергей и Геновева. Те са на 25 години. Тъй като родителите им от 2 седмици са на село, младите брат и сестра са принудени да се справят сами с суровите изпитания на живота. Геновева работи като инфлуенсър и фриленсър. Сергей също е безработен. Добре, че е сестра ми. Тя ми е голяма подкрепа в живота. Ние много се приличаме с нея. Все пак сме близнаците, но много често ни бъркат. Откакто нашите не оставиха вече толкова време се справяме сами. Добре, че е брат ми, иначе не знам какво щях да правя без него. Всичко в живота им изглежда нормално. Един ден, докато се връща от кварталния супермаркет с ежедневните покупки, Геновева изпуска чантите. Лубрикантите и лютеницата падат на улицата, но за щастие е наблизо 28 годишният Алфонсо, който веднага се притичва на помощ. Хей, май имаш нужда от помощ. Торбичката ми се скъса. Не знам какво стана. Приятно ми, аз съм Алфонсо. Аз съм Геновева. Искаш ли да те изпратя до вас? Много ми тежи торбата. За да може да не ти тежи торбата. Благодаря. Да, Геновева е страхотно парче. Аз не си търся нищо сериозно, обаче бих и пръснал торбата. Алфонсо е страхотен. Толкова мил и грижовен. Мисля, че това е любовта на живота ми. Алфонсо изпраща Геновева до дома й. Като на тръгване те си уговарят среща за довечера. Развълнуваната девойка бърза да сподели неземното преживяване с брат си Сергей. Батко Сергей, ако знаеш какво стана, като се прибирах от магазина, едно момче ми се скъса торбичката и ме покани на среща. Наистина ли? Разкажи ми повече за него. Как се казва? Оле, супер много се вълнувам за довечера. Направо нямам търпение. Дано сестра ми този път да има късмет, че все на някакви тапаци попада. Час преди срещата, неочаквано събитие разтърсва до основи живота на Геновева. Приготвяйки се за срещата си с младия жребец Алфонсо, тя се порязва с пинцета. Осъзнавайки сериозното си нараняване, тя прозрява, че няма да бъде в състояние да отиде на срещата. Какво става? Добре ли си? Не съм, порязах се с пинцетата. Къде блееш? Много си забляна. Какво ще правя? Не мога да отида на срещата така. Чакай малко. Хрумна ми нещо. Не. Ами ако... Не мисля, че е добра идея. Хайде де, и преди сме го правили. Само за тази вечер. Аз утре ще се оправя. И преди сме го правили. Ще се разминим. Какво толкова може да се обърка? Никой няма да забележи нищо. Не сме го правили отдавна, но нямам избор. Не мога да разочаровам сестра си. Сергей и Геновева са се разменили успешно. Техният план е Сергей да отиде на среща с Алфонсо и той да не заподозре нищо за здравословното състояние на Геновева. Той, отивай, хайде, отивай. Маля, тая Геновева, като се направи, става още по-яка. Направо ще изтискам праскоите. Ще тръгваме ли? Желаеме. Всичко в срещата минава добре и Алфонсо не е заподозрял нищичко от коварната измама на близнаците. Той изпраща Сергей до вратата, когато се случва нещо неочаквано. Аз съм тук. Много се радвам, че се видяхме тази вечер. Ще се радвам да се видим пак. Айде, чао! Почакай! Да. Знаеш ли какво? Защо направо не останеш да преспиш вкъщи тази вечер? Само чаках да го кажеш. Знаех си, бе. Сега ще види тази девойка какво е истински мъж. Знам, че не е редно спрямо сестра ми, но ние се прекарахме страхотно с Алфонсо. Какво толкова може да се обърка? Тя няма да разбере.
Сергей и Алфонсо прекарват нощта заедно. Нищо не подозиращият плейбой ще бъде разтърсен от предстоящите разкрития. Сега трябва да излиза. Но какво става тук? Вие двамата? Нали не сте? Но какво става тук? Та вие сте две. Почакайте. Всичко мога да ви обясня. Не трябваше да става така. Чувствам се ужасно. Не! Това го очаквах от всеки друг, но не от брат ми. Аз уж се лягам с едната, то се оказва, че имала брат. Не знам вече на кого да вярвам. Писна ми, все така става. Той е за следващия епизод. Напусни снимачната площадка! Направо са! Махайте от тук! Не искам да във виждам! Чухте ли? Ставайте, некадърници! Махайте се веднага от тука! Махайте се! Да не във виждам повече! Почакай! Какво? Тръгвам си! Изминали са няколко дни от злощастните събития в дома на близнаците, когато едно позвъняване на вратата на дома преобръща ситуацията на 180 градуса. Моля те, прости ми. Как? След всичко, което ми причини? Бях изигран. Повече никога няма да спя с брат ти. Обещавам. Добре, прощавам ти. Айде, влез. Всеки има право на щастие, но понякога пътят до него е това, което ни прави истински щастливи.